Като бразилка би трябвало да сте добре запозната с тайната на гладката кожа. Защо избрахте Philips Satin Perfect? Като една истинска бразилка, мога да кажа, че за нас мекотата на кожата е наистина важна, тъй като обичаме да я показваме. Аз и приятелките ми бяхме на около 12 години, когато започнахме да изпробваме различни техники за обезкосмяване. Коломаска, която е добра за кожата, но отнема много време. Изисква по-дълги косъмчета, за да бъде ефективна. Самовръсначките не бяха решение, защото всички знаем, че след тях косъма се удебелява, а никоя жена не иска краката й да изглеждат груби. Иска ми се Satin Perfect да беше съществувал тогава. Би направил живота ми доста по-лесен. Но откакто го използвам, аз просто съм влюбена в него. Само за няколко минути съм готова за събитие за червения килим или за снимки на бански костюми. Той просто улеснява ежедневието ми.